Всички здравейте и добре дошли днес, където ще играем отново играта Among Us. Аз съм най-върховният и добър ютубър Иво. И днеска ще играем за, мисля, че четвърти път вече, точно така, за четвърти път. Ще играем Among Us. Надявам се тези клипове да ви харесат, ако е така не забравяйте да струшите палеца нагоре, защото гониме много 20 лайка и правим още много части. Ще направим още много части, ако направим 20 лайка на това видео. И така. Лайквайте, също така, ако искате, всъщност аз искам клипа да стигне до повече хора, така че много е лесно, има едно копче, което се казва Share, може да го натиснете и да шерните с вашите приятели. И ако случайно сте геймери и сте запалени по игрите и просто, да, сте маняк на тая тема, можете да отидете в KingWin, откъде да се напазарувате игри с промокод ИВАКА с 3% отстъпка, или да, 3% намаление. Повече информация може да намерите изцяло долу в описанието. Аз сега направо да започвам да не бавим време, защото аз мразя дълги интрота. Така. Сега, нека да видим някой дали ще ме приоритет, да кажем ето тези пичове ще ме приоритет ли. Не, те не ме приоритяват, нека разгледаме още тези. И тези също, така. Е тя. Добре, вече съм тук вътре. Аз продължавам да бъда това зелено едно с летенци отгоре. И аз, давайте стартвайте направо. Добре, идват още хора. Ще изчакаме да станем 10 човека и почваме веднага играта. Не знам с колко импостера играем, чакайте един импостер, добре. 5, 4, 3, 2, 1 и се започва естествено върховната игра. Мисля, че клиповете, които правя в момента са с много добро съдържание и мисля, че лайковете и гледанията, които имам, не са достатъчно много, колкото трябва да е. Така че моля ви, шервайте, или ако не шервайте, просто кажете на вашите приятели, че имам канал. Оу, веднага убиха. Ехе, той е импостър явно. Доста си е поиграл да убива хората, като гледам колко хора е убил. Трима човека и това е за не по-малко, не знам колко секунди всъщност бяха, това са 20 секунди. Ето се, много ми е мафиотски човек. Това хак. Значи Сивия... Не съм много... О, има хора, които гласуват за Сивия. Ние с Сивия там в началото малко се произминахме. Чакай да видим кой е импостър. Аха, добре. Един импостър е мен. Добре, окей. Много съм притеснен. Но, не! Не! Мале. Той пич, защо ма следва, бе? Трябва съм явно някакъв по-тъмен, защото ти съм много ярък. Отивам в електрикала. Не. Тото го прави там, бе. Моле. Човек, сърцето ми затопча само като го видях как минава покрай мене. Тия жъци от много време не съм ги играл. Така, готово. Тук имаме друго нещо, пак жици. Кабелаци тук трябва да свързваме, тук е много по-оплетено. О, не, някой идва към мене, само да ни ме убия. Чек, това толкова сме плаши, нямам идея защо ме плаши. Какъв е кода? 823. 8352. Окей. Това е игра да проверят колко знаят второкласниците. А, също с детската градина, защото цифрите и другите неща са от детската градина. Бе, тук имаме някакви нещица. Тук пак кабели май ще са, да. Познах. О, не! Не! Мале, не моля те, човек, моля те, не. Мале, колко ме е страх! Мале, не! Не! Вай! Човек, тая игра не очаквах, че чак толкова, нали? Както и да е. Само дето съм с някакъв супер здрав протектор и търскрина ми е отвратителен, ама както и да е. Мале, човек, винаги като се разминавам с някой, ми е толкова някакси странно. Отивам в електрика, да видим нещо друго има ли. Добре, кой убиха? Чакай да видим кой убиха. Леле, мале, само 4 човека сме живи. Не знам кой е. Май е Тони, защото Хак и Пинк Найт
За сега не съм ги видял да убиват. То Тони въобще като цяло ми се губи в представата, тъй за него ще го гласувам. Дано да е той все пак. Е, виж се. За кого за мен гласуваш, като не съм аз? Добре, да видим хак ли е импостера? Не, не е той. Мале, мале. Значи трябва да е Тони. Според мен е, е то синя. Синото лайно. Гледай си, той ще ма след да ме убива. Не съм тъпанар да... Мале, мале, мале. То само следва да ме убива. Чек, трябва... Чакайте тук... Дам сториджа, чакай секунда. Чек, не знам кой е. Това е най-тъпото. Май Тони, ама не съм много сигурен. Сега чуй какво е пинк, най-че съм толкова разочарован. Не, Pink Tide ма следва. А Тони? А, защо? Не, мале, мале. Мале, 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 мале. Дайте още една игра да изиграем. А, не, чакайте, чакайте, чакайте малко, да. Не, не, още една игра няма да играем. Тя не скипа ви е харесала, който така не забравя, да дадете палец нагоре, правим 20 лайка и правя още клипове, и много още клипове и ще направя цяло порица на тая игра и много, много клипове ще има, много клипове ще има. Искам да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала задължително с камбанката, да ширнете клипа задължително, да си купите нещо от KingWin задължително с промокод Ивака, ако е без промокод Ивака, направо не знам какво ще се случи с мене, съвсем скоро обаче лайк, сабскрайб и нови срещи.